5 критерия за избор на пробиотик. Първо, да съдържа живи и активни бактерии. Сериозните фирми, знаете, имат сертификати за бионаличност, така че проверете или на опаковката, или прочетете повече за компанията, която предлага този продукт. Второ, да е ясно указано броят на колониите. Това всъщност е един маркер CFU, защото всъщност от това зависи ефективността на пробиотика. Трето, да има добавени пребиотици, което знаете, всъщност хранят пробиотиците и по този начин те оцеляват и са активни дори в червата. Така че по-лесно ще засилят и ще заселят и ще изградят стабилна колония. Четвърто, да са подходящи за хора с алергия към млякото, защото, за съжаление, това е често срещано състояние напоследък. И пето, е хубаво да знаеме, че има няколко вида пробиотици, различни щамове, но най-известните са бифидос, който е за дебелото черво, там се обитава, и ацидофилус, който е за стомаха, пикочополовата система, женско здраве, тънките черва, така че е много важно да знаете според състоянието кой пробиотик ще има повече ефект. Но разбира се, най-добре е да приемаме и двата пробиотика, за да има пълен ефект. Знам, че изборът е много голям в момента. Аз лично преминах през много неуспешни опити, затова се доверявам само на два вида пробиотика, които си използвам редовно, защото имам предизвикателства с червата от години. Така че ако искаш да знаеш кои са тези, които аз ползвам, пиши ми на лично съобщение. Бъдете здрави!